Здравейте, казвам се Николай Симов, доктор по антомология, доцент, работи в Националния природничен музей при Българска академия на науките, занимавам се с насекоми. По-специално се занимавам с дървеници, познати на повечето хора, като кожи кравички, вонещици, водомерки, гръбоплавки, понеже са най-разнообразната група сред насекомите. И поне в не като брой видове, разбира се, като местообитания. И това ги прави много интересни. И затова се занимавам с дървеници с много голямо удоволствие и доста отдавна. Още от студентските години имам щастието да попадна на един човек. Моят научен ръководител, Бог да го прости, Михаил Йосифов, и с него да започнем да работим. И от тогава всъщност не съм спирал и никога не е спирал да ми бъде интересно. А за какво да си може да се доверим на един ентомолог е много интересен въпрос. И един мой приятел, който се занимава с охлюви, има една такава, чух него една много интересна мисъл, че предпочита да работи с добри специалисти и добри хора. Но ако трябва да избира между двете, би предпочита да работи с добри хора. Понеже зрителите не могат да познаят дали един човек е добър от една първа среща, за един ентомолог може да се договорите на това да ви каже кое е насекомо, какво е, или да ви разкаже много повече за неговата биология, или да ви помогне да го познаете. И това е шанс да научите повече за природата от една страна, от друга страна е да по някакъв начин да се справите с проблем, свързан с конкуренцията между хората и насекомите. Повярвайте ми, тя е доста голяма. Поне за ресурсите, свързани с нашата храна и не само заради това. Аз какво е последното нещо, което се занимавам, или моята последна публикация, излязла в момента, е заедно с трима мои колеги, е за хромозомите, тяхното устройство, броя им, при едно семейство водни дървеници. За първи път правим такова проучване в света и се надявам това да хвърли малко светлина върху систематиката на цялата група като цяло, а от друга страна да ни даде малко отговори на това защо това насекомо не се среща в някои реки на Балканския полуостров, кои се среща и други, защото същевременно намерихме и най-южното му находище в Европа, така че се наложи да погледнем следващите си проучвания малко по-назад и да се опитаме да се върнем назад във времето и да търсим отговорите на този въпрос. А в момента работим също така с мой колега от Санкт-Петербург, Фьодор Константинов, върху материалите, които събрахме при една малка ентомологична експедиция в Армения тази година. И описвам един нов вид дървеница за науката, която се надявам скоро време да статията да види бял свят. И ще наименуваме тази дървеница на един наш колега, който навършва 70 години, който е още по-радостно, защото той е страхотен човек. Това е.